И още един зов за помощ. Виктор Николов от Варна спешно се нуждае от животоспасяваща бъбречна трансплантация. 32-годишният мъж трябва да бъде опериран в немска клиника, като за целта са необходими 120 000 евро. Тази сума е непосилна за семейството му. До месец юни 2009 година Виктор почти не е боледувал. Кошмарът започва след като прекарва вирусна инфекция. Поставиха ми няколко диагнози. В крайна сметка нямам точна крайна диагноза. Това, което порази бъбреците ми, се казва остър гломерулонефрит. Но основната болест, която е причинила острия гломерулонефрит, и до ден днешен е неизвестна за лекарите в България. Какво следва от тук нататък? Как ще се лекувате? Единственият начин е трансплантация на бъбрек в Германия. Офертата от германската клиника е за 120 000 евро. До момента Виктор е събрал 400 евро. Ще се опитам да направя всичко, което е по силите ми. Нямам друг шанс. Имам може би още 1 или 2 години, или не повече. Просто в България нещата не се случват така, както се случват на Запад, за да живея нормален живот. След това най-често се получават усложнения, при които няма да може да бъде извършена трансплантацията. В сайта www.helpforvictor.com е публикувана подробна информация за здравословния проблем на Виктор, както и номерата на дарителските сметки за набиране на средства за трансплантацията.